Скъпи дами, навечерието сме на затварянето на тази годишния цикъл. А когато завърши нещо, то винаги е начало на нещо ново. В очакване на следващата година е добре да направим една съпоставка за това как се чувствахме по това време миналата година. Какво намерение си поставихме за отминаващата година? Какви промени направихме през изминалата година? Какви бяха нашите предизвикателства? С колко от тях се свързахме, приехме ги? Колко преодоляхме? Какви усилия ни костваха, за да ги преодолеем? Как се свързахме с своята потребност, със своите чувства? Приемахме ли своите емоции? Колко нови приятели срещнахме? С колко знания се свързахме? Къде почувствахме отношение? Къде бяхме приети? Колко трудности преодоляхме и усилията за тях? Какви уроци ни дадоха? Връщайки се назад, съпоставяйки от това как сме тръгнали, как сега приключваме тази година, ще ни бъде много ценно да направим оценка сами за себе си, какъв път извървях през последната година и как бих искал да продължи този път и през следващата година. Изключително съм благодарна за себе си, за благодатната година, която извървяхме заедно с някой от вас от началото. С други имахме възможност да се срещнем и да се опознаем. Това, което ни обединява, е търсенето и познанието на себе си, свързването с жената в нас чрез даоистките знания. Това, което е най-ценно, за да усетим промените от даоистките практики, е да дадем възможност и да се потопим в едно постоянство на практикуване. Постоянство, което да ни свърже с нашия личен ритъм. Когато регулярно се занимаваме с даоистките практики, ние работим върху опознаването в дълбочина на нашата същност. И именно ключа към това опознаване и укрепване се крие в постоянството. Това е първичното условие в даоистката алхимия, чрез която тези знания могат да се разкриват пред нас, ние да се задълбочаваме и да преживяваме измененията, за които жадуваме и нашето тяло е потребно. Напълно разбирам, че най-голямото предизвикателство за нас жените е именно в построяването на един регулярен ритъм с практики за нас самите, за грижа за потребността на нашата женска природа. И предвид това, че до 3 февруари ще бъда ангажирана ежедневно и ще бъда в семинарен режим с Олег Черней, човекът, който свежда вече 20-та година даоистките знания и ги споделя с нас в България, предлагам 3 варианта, с които да не нарушавате своя личен ритъм и да продължаваме да бъдем свързани с даоистките практики. Първият вариант е с 2 практики, за които линкове ще намерите под видеото, а именно комплекса за водната орбита и подготвителната практика за жената. Друг вариант е участие в видеоуроците за възстановяване на женската репродуктивна система. Част от вас имат достъп до 31 януари.
Ако не сте участвали в курса, може да закупите видеоуроците с достъп за 100 дни. Линк за тях също ще намерите под видеото. И третия вариант е да направим сутрешна група в сряда в Студио Антра, за което ще бъда изключително благодарна да получа от вас обратна връзка, колко от вас могат и имат желанието да го направим това през януари, а след това ще възстановим вечерния ритъм всяка сряда в Студио Янтра. Бъдете щастливи, пожелавам ви много осъзната следваща година, все по-задълбочаваща към познанието на покоя, спокойствието и хармонията.